Здравейте, приятели! Аз съм Дамчо, тук на някаква лудница из офиса, направо цял ден пред този комп. Искаме се малко да изляза така в парка, да подсъкаме малко волейбол, нещо е така, малко сладоледче, ала бала, някакво в тази жега, не мога повярвам, просто тук е някаква лудница, само бумажци, документи, някакво направо качам, ужас. Затова ми се иска да съм някакси с вас. Искаш да погледнем пица? Пица искаш ли? Светославки се замориха. Пица, нали искаш пица? Много хубаво. И кой викаш? Как е на работа? Какво? Тия Данчо, тази жега е на работа.